течеше между нас една изключително активна кореспонденция. Мейли си писахме. Всъщност, младата дама ми пише мейли, аз не ми отговарях. Така или иначе, аз съм тук. С така голямо желание дойдох, защото вие сте в общи линии на възрастта на моите деца. И те също учат в едно такова англоязично училище при конкуренцията. Но говорейки си с преди малко сил си говорихме преди да започнем за разликата между образованието, което имахме ние и което възможностите, които имате вие сега. И аз съвсем леко така ще зачекна и тази тема. От мен се очакваше да говоря за иновациите в спорта. Ако трябва да съм честен, в спорта реални иновации няма. Спорта, не, така е. Спорта е нещо, което е доста скучно, въпреки че на вас може да ви изглежда интересно. За да станеш добър спортист, трябва да вземеш едно движение, да го повториш няколко милиона пъти и да се опиташ да го направиш по-добре от противника, който го прави също толкова милиони пъти. Това, което е интересно, е начина, по който ние, треньорите, защото треньорите, учителите, горе-долу, нали, извършваме образователна дейност, трябва да достигнем до учениците, състезателите, до моите хора като цяло. Това е едно доста сериозно предизвикателство, най-вече защото времето много се промени. И ние като преподаватели, учители, треньори имаме възможност да направим сравнение. Пак си го си коментирахме преди малко, че когато аз бях малък, когато бях ученик, нямаше интернет, нямаше телевизията, сега слушайте много внимателно, уважаеми деца, телевизията беше в цифрови слово два канала, като един работеше от 10 до 12 и от 5 след обяд до 12. И само в събота Studio Hits продължаваше до около 2 часа. Канал 2 работеше още по-малко. Тоест, ние ако искахме да имаме някаква информация за това, което се случва около нас, това беше с благодарение на книгите. Сега в момента вие имате всичката информация на света, която ви е нужна, в джоба си. Много пъти си коментираме с колеги, че сегашната младеж е много разсеяна, мързелива, не се учи и така нататък. Това не е вярно. Или поне трябва да си дадем сметка защо е така. Това, което аз наблюдавам, е, че в момента на вас, ученици, ви е много по-трудно, отколкото на нас. Вие сте заобиколени от толкова много информация, вие получавате толкова много информация в рамките на един ден, колкото ние не сме получавали за няколко години. И затрупване от цялата тази информация, естествено, много е трудно, особено за младите умове, е много трудно да останете фокусирани върху едно нещо. На вас са ви интересни много неща. Интересно ви е кой е последния албум на, не знам, Ариана Гранде. Интересно ви е какво става от другата страна на океана, примерно в Китай, Япония, Австралия и така нататък. И вие имате всичката тази информация, която дори не е нужно да търсите. Тя ви бомбардира постоянно. В един такъв контекст ясно е, че на мен поне ми стана ясно, че е много трудно ние, родители, учители, да изискваме от вас същата концентрация, която се изискаше от нас. По отношение на книгите, аз чета много от години и
и аз като нашия водещ, който е така заед с телефона си, обичам да си държа книгата в ръцете. Моя големия син, който е на 15 в момента, ми каза: тати, книгите са от живелица, аз не ми трябва да чета книги, това скучно е. Ама Алекс, как, нали, книгата развива фантазията, отваря ти погледи към света. Защо ми е книга? Аз имам YouTube, там мога да видя всичко и е по-бързо и е по-приятно. Живеейки в един такъв свят, в който всички ние имаме достъп до всичката информация, ако говорим за иновации, е много по-важно да успеем да стигнем до хората. Да стигнем до това, което наистина ги интересува. И това може да стане само и единствено с комуникация и разбиране. Като комуникацията не е задължително да бъде по стария начин, с който ние от предишното поколение сме свикнали. Може да бъде и с чат. Но това, което е важно да разберем, че времето се промени. И ценностите, които имахме ние, не е задължително да са същите, които имате вие. Друго нещо, което бих искал да споделя в тая тема, е по отношение на мотивацията. В общи линии хората се мотивират основно от две неща. Първото нещо е нуждата. Обикновено, за да направим нещо, първата причина, заради която го правим, е ако имаме нужда. Нужда да ядем, нужда да пием вода или нужда да постигнем нещо. Ако искаме да си купим апартамент, кола един ден или да направим кариера, това е защото имаме нужда да бъдем успешни, да печелим пари, да осигурим някакъв стандарт на тези, които обичаме и тези, които не обичаме. Второто нещо, което е основно за мотивацията, това може да бъде страстта. Повечето от вас съм сигурен, че си имат някакво хоби, нещо, което им доставя удоволствие, нещо, което вършат със страст. Ако така се случи, че един човек има нужда да прави нещо и в същото време влага цялата си страст или голяма част от страстта си, която има в това нещо, в 9 от 10 случая то е успешен. Но това, което... Сега, сигурен съм, че сте чували, днешната младеж за нищо не става, те не са мотивирани, мързели са, нищо не ги интересува. Това до някъде е вярно от гледната точка на възрастите. Но от гледната точка, от вашата гледна точка, от гледна точка на младежите, може би не е точно така. Пак да направя един много кратък паралел с миналото. Когато аз бях малък, банани се ядяха само около Коледа. Не знам дали сте го чували, но учителите и родителите могат да ви кажат. Банани, мандарини се донасяха може би една седмица преди Коледа, даже тогава Коледа не се празнуваше, празнуваше се идването на Дядо Мраз, и някъде около 5-10 януари свършиха бананите. Сега в момента банан всеки може да си вземе без дори да се замисли. Маратонки се купуваха един път в годината и ако се скъсаха, се чакаше следващата година да се купат пак. Сигурен съм, че момчета, които спортуват, па да не говорим за момичета, колко различни чифта обувки имат. Тоест, времето, в което живеем сега, е много по-добро за всички нас, но вие не си давате сметка, защото вие не сте видели другото. И по този начин нуждата като мотивация при вас я няма като на дневен ред. Повечето тук сте писал, така или иначе, вие сте ученици от частно училище, т.е. предполага се, че родителите имат някакви възможности. Те се погрижили да задоволят вашата нужда.
Ако искате вие да успеете в живота си, трябва да намерите страстта. Защото няма как, няма как вие да бъдете мотивирани от нуждата. Защото вие нямате нужда, реално, базовите неща. И тук е ролята на учителите и преподавателите да намерят това, което вас наистина ви кара да... което вие харесвате, да намерят начина, с който да правилните думи, правилният подход, с който да разберат това, което вас наистина ви вълнува. И в общи линии, ако си говорим на така, езика на психологията, да намерят точните бутони във вас, които да натиснат, за да ви стимулират да се развивате. Що се отнася до наистина иновациите, може да штракнете следващия единствено. Е, това е мъдрата мисъл, която много ми хареса. Всичките разбирате какво означава, нали? А давате ли си наистина сметка какво означава? Ако не бях прекъснал нашия учтив водещ, сигурно щеше да каже какви неща съм спечелил в кариерата си. Искам да ви кажа, че за всеки един успех, който съм имал, а моята кариера беше доста успешна, за всеки един успех, който съм имал, аз съм имал по 4 провала. Точно по 4. Средностатистически за всичките 20 няколко години. И тази мисъл ме е водила, ме е карала да се изправя всеки път, когато съм падал. Ако успеете и вие да се настроите по подобен начин, ви обещавам, че броя на паданията ще бъде равен на броя на ставанията. И всеки един път, когато загубим, ще може да извлечем конкретни поуки от загубата и да се опитаме да няма да допускаме следващия път. Това, което се прекъснах преди малко, е, че за реалните иновации в спорта са по-скоро продиктувани не от самата промяна на спорта. Да, волейбол е станал така, по-физически, малко по-бърз, по-атрактивен, но това е заради подобрените методи на работа, от научна гледна точка, подобрените условия, като, например, маратонките, с които състезателите играят, сега са по-добри, отколкото при 20 години, по-добър, в който се играе по-добър, т.е. продължава, позволява да се отскача повече, сцеплението е по-добро и така нататък. Но това не е нищо революционно. Това е един процес на развитие, който продължава повече от 100 години, на моменти с по-бързи темпове, на моменти с по-бавни темпове, но той го има. Новото, иновацията за мен, е начина, по който ние, треньорите, трябва да достигнем до хората, с които работим, до състезателите. Да ги накараме, и тук, може би, точната дума е, ако не е накараме, да ги убедим, че в техния най-добър интерес да направят това, което трябва за собственото си развитие. Ясно съзнавайки, че конкуренцията е изключително голяма. Конкуренция не във волейбола. Във волейбола конкуренцията в България, като във всяка една останала област, изключително ниска, изключително слаба. Конкуренцията е за вниманието на младите хора. Конкуренцията за вашето внимание. Защото с всичко, всичките изкушения, всичките интересни неща, които ни заобикалят, които ни буквално извират от телефона ни във всеки един момент, това е истинското голямо предизвикателство. И аз лично тази година, ми беше първата година като треньор, аз се провалих. Имах млади хора в отбора, до които аз обаче не успях да стигна. Не успях да стигна и, да кажем, те
се разделихме с трима от тях. Но, използвайки тази кривата фраза, аз съм още по-мотивиран за следващата година да се получа от грешките си, да намеря точните бутончета, които да натисна в следващите състезатели, с които ще работя, и да успеем да постигнем едни по-добри резултати.